Той сълце дорие всеки ден, тук е все едно. Малък град, пълен с малки хора, стават те от сън. Бонжур! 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 Върви хлебарят, пак тавата носи, забързан както всеки ден. Всяко утро е така, Здравей, ни откакто госпожице. сме в града, този скучен малък град. Добро утро, Бел. Добро утро, мусио. Накъде отиваш? В книжарницата. Току-що прочетох най-прекрасната история за едно бобено зърно, едно чудовище. Прекрасно. Мари, гевреците, побързай! Върви от новото й момиче странно, с веселим вид мъмусе. Тя компания не знай, Щото в облаци витай. няма спор, момиче странно си е бел. Бонжур! Здравей! Как са децата? Бонжур! Здравей! Как е, мадам? Яйца! Ми дай! Ти колко плащаш? Така е в този скучен малък град. Бел! Добро утро. Дойдох да върна книгата, която взех. Свърши ли е вече? О, не можах да я оставя. Получихте ли нещо ново? Не е от вчера. Тогава ще взема... Ето тази. Тази ли? Вече я чете 2 пъти. Но тя ми е любимата. Далечни места, битки с мечове, заклинания и преоблечен принц. Щом толкова я харесваш, твое... Но, господине... Настоявам. О, благодаря. Много благодаря. Отново тук е той момиче странно, дали пък нещо не е зле. С този поглед за мечта, се в тези книги заврян, да каква загадка е за нас да знаем. Ах, пак дъхът ми спира, как обичам тази част. О, виж, бял, среща принц чаровен, но не го разбира тук чак след 2 глави. Изправо име той значи хубост, с красота без паралел. И зад своята красота, странни мисли крие тя и различна е от всички нас. Уха! Никога не пропускаш, Гастон! Ти си най-великият ловец в целия свят! Знам го! Никой звяр на света няма шанс срещу теб! И никое момиче също не! Вярно е, Лъфо. И сега съм хвърлил око на ето тази. Дъщерята на изобретателя? Точно така. Щастливката, за която ще се оженя. Но тя е... Най-красивото момиче в града. Знам, но... Значи е най-добрата. А нали само най-доброто е за мен. Естествено така да е, да, но как точно... Да, от момента, в който спрях аз поглед и от любов бях покосен. Само тя е с чар вроден и с хубост като мен. За това ще се оженя аз за Бел. Това е той, като в мечтите, Мусио, Гастон, какъв сладур. Сърце, възпри, едва аз дишах, пренет висок и силен Бърхо! Здравей! Какво пробуваш? Едно! Ей ти! Ще взема нож. Минавам тук! Смърди! Ма там се бърка! Така е в този скучен малък град. Бел ще бъде моята жена!